Културата и изкуството днес се нуждаят от огледало в миналото, за да има бъдеще за българските творци. Бъдеще. Модерно, но и автентично. Пътуваме и опознаваме България. Създаваме изкуство, което има значение за нас и за хората, до които достига. Нашият творчески екип от ученици и студенти ще ти разкаже за неща, които вълнуват и теб. За да не останат само блян твоите копнежи, за да не останат без отговор твоите въпроси, за творческия ти път днес. То виж изкуството, което създаваме ние. А истинското изкуство е подобно написано писмо до приятел, от който очакваш отговор, за да имате обща цел. Покани нашия творчески екип в твой град или село, за да издигнеш ръката си и да кажеш: моят пример днес да бъде вдъхновение за друг. Моята истина да бъде истина за още един човек. Напиши ни ти писмо. Разкажи ни какво ти дава изкуството и какво би искал да дадеш чрез него на хората, които обичаш. А утре можем заедно да изградим една красива реалност, в която социалните предизвикателства да не бъдат табу за нас. Това не е химера. Ти, който мечтаеш, знаеш ли, че въртележката на злободневието ще се погрижи да ти отнеме ентусиазма и може никога да не достигнеш до мислещи творци, подобно на теб. Ние сме творчески екип,
по тази причина. Защото мечтите не могат да се превърнат в цел, без да разчиташ на някой, който да ти подаде ръка. Но ти няма да ме разбереш. Последните години ме избягваш, критикуваш ме. Ситуациите се натрупаха, аз просто си казах, че... Здравей! Благодаря ти за искреното писмо. Искаше ми се миналото отново да се върне. Реката и днес се движи, но няма как да подобря твоите застояли води. Твърде много се повлиях от мнението и държанието на другите. Не биваше да се занимавам с тях и нито да се опитвам да се впиша. Приеми искрените ми извинения. Става ми е приятелството, но няма емоция, която да ни замъгли преценката за изборите, които направихме един към друг. И най-важното е човек да види къде е сгрешил и това да не бъде като... По отношение на музиката, която е дар във вътрешния свят на човека, тя е дар поначало сама по себе си, по естество. Виждате, това е изкуство, което е, може да използвам такова понятие, не трайна, в смисъл тя се появява и изчезва.
Колкото е владеен, толкова и не. Но тя в себе си, знаете, че съдържа много така компресирани консистенции. Много често това са послания, които в днешно време, както се спомена, може да бъдат изключително разрушителни и то по приятелски начин, казвам приятелски в кавички. В смисъл, често врага се крие така с едни уж добри намерения, приятно така. Врага винаги може да бъде с маската на приятел. Така че има музика, която уж е така лежерна, сякаш просто за релакс, за купона, нали? Но всъщност тя въвежда човек в един модел на мислене, който неизбежно ще доведе и до трайно поведение заради средата, в която е човек. Това е неизбежно. Затова и мой съвет, както съм съветвал всички, подбора на музиката е наистина нещо много съществено, толкова колкото бихме подбрали чистата и качествена храна за нашата телесност. Така и душата ни не бива да се храни с различни такива музикални мухлясали явления, ако мога така грубо да се изкажа, но даже и по-крайни думи мога да използвам. За всички ни беше изключително пълноценно време и в нас се изградиха много важни неща с вечна стойност. Нещо, което наистина ще остави семе и плод съответно за целия ни живот. Именно заради посланието моя пример да бъде пример за още един човек и моята истина да бъде истина за още един човек. Да се задълбочаваме в собствената си история. Това не е отвлечно, а има пряка полза за това човек да изгражда истинската си себе, истинската си личност и така истинската си идентичност въобще за целия си живот. И семенце на този образ, който живее във всеки човек и който очевидно е въплатен в определени личности от нашата история, чието пример ние може да следваме. И така, като второто ядро, аз съм избрала двама наши възрожденски герои, които всъщност наистина и всички тези хора се отличават това, че са имали избор, както е и темата, нали, на нашето събиране. Имали са избор и са избрали добрите постъпки, добрата природа вътре в себе си. Иван Вазов казва, че колкото повече се рови човек в образа на Левски, различни документи, писма, които оставя, въобще колкото повече се рови в този образ, толкова по-чист започва да изглежда. Докато казва, че наистина има в него една святост, която нали, другите хора, както и всеки един от нас, има си своите недостатъци и така нататък. Нали? Но при Левски казва, че не могат да бъдат намерени такива. Тоест той наистина се е посветил изцяло в чистота на родината си. Това, което изключително много се излиза на преден план при него, е, че той е достигнал до това, че наистина чрез просвещение, т.е. чрез обучение като учител и като духовник, трябва да събуди българския народ, сам да осъзнае това, че трябва да се освободи от игото и че трябва да дойде от самия български народ. Че всички други те са разчитали много повече смятали са, че българския народ не може да се справи сам и са разчитали много повече на чужда помощ. На тук съседите, на Сърбия, Румъния, на Русия съответно има много силна клика сред революционерите, които са разчитали на Русия. Докато Левски наистина е смятал, че ще се намесят чужди интереси, а българският народ е непълно способен само да постигне освобождението си. Дори да има чужда помощ, всъщност да бъде точно като помощ, а не освободител отвън. Нали, ние сме много благодарни за всички чужди народи, които са дали живота си за България, и румънци, и руснаци, и сърби, но нали, този подвиг на Левски, той дори в писмата му си записва това, че особено това писмо, в което казва ако е за българско, времето в нас и ние сме времето. Много силно в това писмо може да си го прочетете.
използват, дори политици го използват в своите кампании, но въпросът е кой въплъщава примера му наистина. Експлоатацията на образа на Левски обаче показва вирусите, които владеят и днешното общество. Защото България била, всъщност България е просветила Европа, така да се каже. И много от държавите в Европа всъщност имат също българска и намеса като цивилизация и като корен дори. Аз бих искала за Левски да продължа с още нещо, което смятам, че е важно, че последните години съм срещала информация, че са открили нови документи за Левски, които са на тогавашната власт, на османската власт. И по всичките, казва, че по всички тези документи личи, че турците се отнасяли към Левски като наистина като към политически водач. Не е бил за тях просто някакъв бунтовник, нали? Просто заради всичко, което той е вложил, нали, той е вложил изключително много мисъл в организирането на комитетите. После поща се е изработила, която е била с кодирани имена, нали, минава по определени канали. Въобще, самия начин на възпитание, те наистина са гледали на него много високо, като на цар направо, аз бих казала. Някой, който е един вид равен с техните власти. По този начин са гледали на него и са гледали на него с доста голямо уважение. Нали. Разбира се, те са искали, знаем какъв е края на Левски, дори мъченически, с това, че е обесен, но наистина са гледали на него като на много висока фигура, много нравствена и заради нравствеността му са имали почет към него и дори страх от него. Нали са му казвали Джингиби, като дух, т.е. този, който е нали, измъквал им се в изключително много ситуации ги е надхитрявал. В хубавия смисъл на думата, просто не са можели да му се равнява с интелекта. И аз бих казала, че една голяма част от нашите революционери, защото много често ги изкарват, аз съм забелязала, че се изкарват малко като селяни. Не знам дали ми е правилно впечатлението, дали на вас ви е правилно впечатлението, но наистина като необразовани, такива малко диви. Всичките са били изключително много образовани и една голяма част от тях са владели изключително много езици. Образ женския е на Тонка Обретенова, която Захари Стоянов дава и прозвището Баба. И ние я познаваме като Баба Тонка Обретенова, но аз така го разчитам това прозвище Баба. Тя всъщност му била тъща, но това, че като майка на народа един вид, т.е. с уважение е тази титла пред името, дори като титла пред името й, за това, че нали, тя самата казва, че дава 4 синове на... Тя има 7 деца, че дава 5 синове и 2 дъщери, че дава 4 синове за България, ако има още 4, тя ще да даде. Изключително също отдаден образ на отдадена жена на освобождението на България, въобще на дело. Така го казва, тя също се слагала с много жив, и до днешния слава с много жив интелект и с подвизи, които малко хора са били способни. Примерно, можем да кажем за нея, че известно е, че не са гледали на нея с добро око. Местните жени, нейните съгражданки. Казвали се, че синовете ѝ са тръгнали по лош път. И т.е. един вид, това, което си говорихме също за ценности, тя е била отхвърлена от обществото един вид, но важно е защо е човек отхвърлен нали, в общността, да кажем. В случая нейната отхвърляне наистина е подвиг заради това, че нали, може би в другите не е имало същия, първо не е имало същата любов към родината и същата отдаденост, т.е. хората са искали да запазят себе си по-скоро и затова са гледали на нея с такова око. Също е известно от това, че примерно отишла в затвора, когато сина и с други революционери са били затворени в затвора, тя отишла в затвора и много грубо се държали с нея за птицата, не са искали да я пуснат и тя се е престорила, казала е, така ви се полага, щом се обръщате срещу султана, нали, перефразирам думите и когато се е харесвала на заптиеца, те се допуснали по този начин, т.е. тя правила театър, така да се каже. Допуснали се до затвора и тя им носила храна, лекарства и така нататък, може да се грижи за тях, т.е. престорила се по този начин. Много хора биха осъдили също, но отново зависи какъв е контекста на нещата. Тоест в нея случай това отново е геройство.
И третото, така да се каже, ядро, което съм избрала, всъщност може да изглежда много противоречиво. Това са две личности от Третото българско царство. И двамата не са българи. Става дума за Александър I български и за Елеонора българска. Това са двама аристократи, понеже всички знаем, че светослужението, т.е. заради турското робство, ние не сме имали своя аристокрация, т.е. била е избита. И са поканени след основаването на княжество в България. Поканени всъщност монарси от Европа, да кажем. Да, Русия също е намесена, които да управляват България, но аз бих казала, че е много възможно тези двама души да имат и българска кръв някъде назад във времето, защото все пак наистина България е била огромно царство и има изключително огромно влияние в Европа и още в древността наистина нашите предци са тези, които са заселявали Европа, така че нищо чудно, просто не е случайно съдбата да е съдбата, т.е. провидението да ги е довело до тук заради кръв, която са имали българска много назад във времето. Бих казала, че наистина е възможно, но аз съм ги избрала последната причина, това, че споменах за глобализацията. След това и историята показва, че много са се обърнали нещата в живота му. Например, въпреки че е бил изгоден за много хора, той е показал такъв характер, че не се е подчинявал на тези авторитети, не се е подчинил на тях, а точно обратното изненадал всички, че е постъпил независимо от тях. Той е княз, който е постъпил в полза на България и чисто за българския народ. Например, на него му дължим делото на Съединението, Сръбско-българската война, и той участвал, записано е, че той е последния монарх български, който е участвал пряко във военни действия по този начин. Тоест, той реално участвал в войната и физически. Тоест, дори е щял да си жертва живота за тази кауза и наистина той е този, който... Това му е коствало реално и властта, защото след това са го принудили да абдикира. Отново руски офицери с руско влияние, т.е. проруски кръгове в България, те са го принудили да абдикира и т.е. той жертвал си дори властта, жертвал си името, жертвал си дори властта и бил прокуден от България. И с това е известно, че той пожелал след това да се върне т.е. останките му след като почини да бъдат върнати в България и те се намират близо до Софийския университет на булевард Васил Левски. Има една гробница, която дори е отворена за посетител и може да бъде посетена. Такава и царица Елеонора българска, която най-вероятно аз казвам, че наистина може би много назад в вековете те са имали българска кръв, за да може провидението да ги доведе до тук и с такава любов се посветят. Тя е била втора съпруга на Фердинанд, който е цар Фердинанд, който е известен с много лош характер, така да се каже, бил изключително разлучителен, изключително горделив, а тя, за разлика от него, тя всъщност идва тук специално за да се грижи за децата му и да се посвети на България. Казва, че има едно изречение, че Фердинанд се е оженил за Елеонора, а Елеонора се омъжила за българския народ. Тоест тя наистина се е посветила изцяло, ходила изключително скромно облечена и за разлика от всички, а тя е била също с достатъчно високо потекло, за разлика от всички такива аристократични особи, живела в много проста стая, проста смисъл на много скромно, живела изключително скромно и тя веднага започнала с милосърдна дейност в България. Тя самата е била медицинска сестра, милосърдна сестра, обучава милосърдни българките, направила школа за милосърдни сестри. Всичко е влагала за приюти и за училища, за глухонеми деца. И не се, как да кажа, не се ограничава, т.е. не се чувства повече от обикновения човек и е известна с това, че е ходила сред обикновените хора, сред болни, да се грижи за тях.
Примерно Фердинанд казва, че той никога не е слизал от каляската, дори когато е раздавал ордени на войниците, докато тя е слизала в кръвта заедно с всички останали хора. И с това е известно, примерно, че тя е забелязала Боянската църква, може би знаете. Това, че е изключително стойностен паметник. Всъщност тя е известна с това, че също отива директно на фронта. Изобщо не се е страхувала за живота си. Тя ми каза, че умира от рак, но боледува много дълго време. В 3 войни участва и след това в Първата световна война се известна с това, че наистина с жените, които обучила, те са служили на фронта, грижи са болни войници и казва, че войници дори не са знаели кой се грижи за тях, че реално царицата се грижи за тях. Тя им е пишела писмата до родителите и се е наричали майка и се е наричали също така ангел. Заради това, че се е грижила. Има един случай, мисля, че дали между Съюзническата или Първа световна, когато остава един лазарет с 400 ранени войници. Фердинанд издава, съпруга на царя, издава власт да бъдат оставени за царицата и останалите войници да се изтеглят и медицинските сестри, тези 400 ранени да бъдат оставени. Но тя му отменя заповедта, това, което тя не може, нали, може да бъде наказана за това нещо, отменя му заповедта и казва да има огън защитен, докато не се изнесат до последния човек. И всъщност за това тя получава орден храброст. За храброст 4-та степен, мисля. Да, и е известна с това, че заради всички тези дела, тя наистина боледува дълго време. Тя реално се опитва да се справи с болестта и въпреки болешките да продължи да служи на фронта, но наистина се разболява и умира и казва, че погребана в Боянската църква, тя по нейно желание и всяка година войниците, които е спасила, са ходили на гроба и да почитат тъмната. И така, две личности, които може да изглеждат като чужденци, но реално именно са се посветили на нашия народ, виждайки с визия какво представлява той. Много ценно за разлика. Мнозина българи днес, които ходят по българските улици, посещават музеи, културни паметници, обаче са изгубили българско самосъзнание. Да търсим ние този образ на героя, да го подхранваме и ние да сме въплътители. Понякога едва ли тези хора са гледали на себе си по този начин, но са оставили наистина следа за мнозина около себе си и всеки от нас е, без да гледа високо на себе си, като се посвещава наистина на доброто, може да бъде такъв герой. Държавов с легенда. Започва.
Диалект е не. Да, диалект. Хората няма да го разберат. Значи има тук преселници, които ми доведаха мои познати и вика, не искам никакви такова. Като ги почнаме на чешуркулашки. Ударенията са някъде другади, другите по-провлачено и така. Видимо, нали ви казвам, диалектът ни е един, но се различавам. Кажете ни нещо. Наши лапковашки. А сега гасам ида у нас. Или пък, хайде сега ще идем да пием по едно ракия, да си кажем некав лав и това е. Желанията. Както виждате, това столче е изрязано така, както е дървото с склоните, без да има човешка намеса. Етнографската сбирка е създадена от господин Никола Гьочев и той и вече свършва. Да я взема, че пиме. Не бе, то си е хубаво да мишко. Да. Но и ще едно парче. Да, между другото, дява ми прави за